Здравейте хора, аз съм Крос и това е първи епизод на Спор, където ние спорим бонче, щупно перонче, риба, штунка, махистото, коче, видео, кога да видиш помука. Спорим сериадно. Спорим... Аз не поставя, почвам. Изи, защото аз съм слаб на тази игра. Планета се казва... Някакво име няма ли? Това име става. Почваме. Слънчето... Колко е кръгло! Това е доктор Тошков. Доктор Тошков направи леден астероид, който ще се избухне някъде, че доктор Тошков е бил умен. Доктор Тошков е бил наистина много умен. Той направи астероид, който се разбива в океана. В кървавия океан. Където тук няма нищо хубаво, освен гибел. Падна малкото парченче. Това беше много хубаво, но изведнъж той се щупи. Той разбра, че може да яде само месо, защото те са му казали от темният и от всички съюз на име Джиния. Когато Джиния се научи да прави така, Джиния е знаела това нещо, че не е можело да мърда. Това са го оставили опаската на гущер. И той почна да мърда. Станал е по-голям от това малкото нещо, което го е дразнил. После той реши да мърда. Тя малките неща, които са го дразнили, когато е бил супер малък, а те не се еволюирали до края на играта, защото те са супер слаби. А този вид е толкова силен. Мъчи се да го фане. Ама изведнъж брат му идва и се мъчи да ме изжеде. Да. И ние се мъчим да го хапнем за кушка, ама той е по-бърз от нас. Той бяга от нас, ама ние се опитаме да го настигнем. Ние си му казваме ноп. Я в устата ми. Окей, ноп. Се интересувам от теб. Тук има малко месо на працата ти. О, не! Иване! Иване, ще убият! Иване! Рок. Вече е мой. Иван го убиха. Това никога не трябва да се случва. Иска да викам зезката. Ама аз все още искам да изям това месо. Толкова съм взеш контролата на тая игра. И той хапна месо. И тогава той почна да вика зезката си, защото имаше болки там, където никой не знаеше. Той имаше болки по пашката. Супер грозната си жена. И той затвори очите. Даже ще да чули, ама играка да науп. И роди нещо където. Това сме ние. Нещо си там. Махме тя грозната очи. Това ми това косът на кефи. Смарката неща. Вот. Окей. Делски. Да съм по-машина на тик. Ще бъдем тъмни. Окей. Видео се казва... Не знам как се казва. Видео се казва... Не съм сигурна дали така се пише правилно. Но, ще разберем малко по-късно. Не съм сигурна как се пише това. Виждани, се върна от дълбокия си сън. Толкова трудно. Окей. Най-силният виклива е. Ти на малкото още нямам име ли муската, бе? Направо демиш ли? И зато после да яде всичко. Не става голям. То мой тебе е таръфна закуска. То си много грозен. На моя вид да се прави. Малко безграбно аз не се дойщи. Айде, доктор Тошков. Да съм сигурен, че играта не е пълен буклук. Да се ипаме. И че на яденето, знам, че е опасно, но не сега хванах. Толкова съм взела с тя контрол на тая игра. Се точилась назаде. Мисля, че разбрах. Мисля, че разбрах контролите. Нека да USD. Чика обратно. Доктор Тошков! Лежо. Ти? След което идвам цялото месо около мене.
защото все едно един вид. Ама, ето вид много искам да го убия. Намерих по-лесен начин. Сега се изласка вестен мере. Ела. Защото хвърля. Най-сетне нещо яко. Нека да хапне малко месо. Къде ми е женската? Жено! Жено, моятна. Ето това. Малко сладко нещо. Сега ще оправим спората. Пуснахме пак нещо жълто. Това май е хайдер. Това е спеточка. Сумаха. Сложим да махнем тия шипове. И сложим мустачки. Така. И някак ще боята? Не. Маме, ето, мустачки отстрани. Вече мога да дадем трава. Оце, найс. Ще писа. Вече можем да се изласкаме по-бързо. Да, така вече мога да дадем. И сътея медузи, бе. Аз както имам всичко по пътя си, да не стана да издавам и вас. Тебе е тарапна. Аз съм да тарапна, защото аз съм силен колкото тебе. Само ти искам храната, че. Това е много яко. Но то май се му уби. Но да му убиш, бей. Май аз му да го убия. Ето малки по-малки видове. Но, който го мразя. Тот са супер маневрените. Не съм единствено на тази планета, който иска да ги убие. Някакъв, който също иска. Нека да направи някакво партньорство с него, ама не. Той каза не, искам аз да ги убия. И ми обърна гръб. Но ето го този вид. Това! Искам да размажа. Много берек. Не. Само няма да направиш. Що? Всичко иска да ме убие. Ти малкото нещо. Видуни! Малки безгръбнасни неща! Иване! Иване убиха ма. Ама умрането ми засмука вида. Видяйте го, умрането ми засмука вида. От 7 вид. Без да засмукам. Да сложа това манерното нещо искам. Не, ще те убият! Той ми уби жената! Той ми уби жената! Не знам ли в него? 15. По-късно. По-късно си дам 15. Сега всичко по пътя си. То ти става с най-силното нещо. Ти трябва да убиеш всичко по пътя си. Убей си тези камъци мразничи, които те отравят. Сега да те виждам. Гледай, не е точка. Тя много искам да... Ей, тия, които да смукаха един от вида ни. Ти не е да смуква едно от вида ни. Те, че трябва да съм много... Да, обичам. Но съм малка гасеничка. Но ние писахме в него в началото. Кой ма хапи, бе? Ти не ма хапиш, бе, малко нещо. От една хапка, бе. От една хапка. Тия гигантските неща, не знам после как се оправям с тях, ама... Виждаш месото. Точно, добра малка спора. Гива. Ексцелент. Малко нещо, което ми стана месото. Ставахме по-голям метър. Тия малки си изпълням. Но белек. Това е жил. Някой от началите. Той се мъчи да еволюира както нас. Ама няма да успее, защото ще е гаден. Иска да търсим женската. Ти. Не, ще ме прибич при да си имам женаш. Не! Чакай малко, виж на какво съм станал. Убиха ми жената. И сега ще изсъдя аз. И да има очи на гърба. Мале. Това как ще... Да има очи на гърба. Ти май си да супер странното. Това е супер странното, да. Ами има очи на гърба. Ами има очи на гърба, според мен това е най-важното. Играта май се бъдна. И чуден са за великия ми вид, който има очи на гърба. Който пускат от трова. Който той е нагледа страшно красива. Това не малки пчелички, които си направиха базика да му убият. Той иска се опита да му убие. Само е това малкото нещо. Вида ни? Еволюира. Все повече и повече. Това е страшно страхово. Той получи малко главоболие. Тот е голям. Не знам, че това хапе. Да умре, бе. Чакай, това мога да знае. Месо? Всеки ви трябва да еволюира.
И моя, който има очи на гърба си. Точка. Сега, трябва да дам колко са мои повече. Това да, аз вече не го виждам. Имам... Тук се бият. Аз се намесях. И ще бия. Имам очи на гърба си. Аз те видях. О, това вид. Погледнете го колко е слаб. Не мога да убие нищо. Чакам да еволюирам. Че мога вид ли бе? Не, чакай, че ще умра. Това нещо се опитах да убия. Вече мога. Виж, по пътя си ям. Който се опита да ми видите месото. Не сега... Том сега не мога. Вече има възрастни клетки. Задните ми очи иска да се махат от мене. Да пръсна малко мерижма. И да се махме от твоя гаден вид. Ние сме станали много свядни, бе. И паднали сме много надолу. С този музъка какво ли можем да направим? Например да ходим. Тъпата игра ме мрази. Това е гарантирано. Защото се изключи и трябва да да почвам той. Никак не ми се занимаваше. Не ми се занимаваше тейчи. Отиваме на земята. Тъпата копа краши. Слагаме крака. Тъй, оправихме името. Тъй, всичко е наред с видео. Всичко ми е наред с видео. Тъй, излизаме на сушата. Иначе вече излиза от водата. Излизат от водата. Толкова бързо растат. Първо, тая гадната игра с сейфа. От играта е гадна. Тъй. Трудно за търсене на цялото си семейство. Се върна след 3000 години. Десет кръв. Един. Много неща. Да, не е много гаден. Ти. Вау! Някакъв вид, който има цапки. Видите какво си влезнали. Ей! Няма пък. Иска да ги атаквам. Може би да ги атаквам. Може без никак да ги атаквам, ама. Играта иска да ги атаквам. Имаме нови крака. Да се притнем с него. Точно ние като излизаме от водата тече. Окей, много добри приятели сме с тях.
То вид ни е приятел. То вид ни е... Някои много слаби. Те, защото са ни първи, нека да ги оставим да са живи там. Давай, Бренди, можеш. Давай, Бренди, можеш да изидеш това нещо. Вау, някаква оста. Бърках. Имаме спринт. Тук някъде има някакво гнездо. Вау, те са просто супер слаби, че няма как, не трябва да ги убивам. Трябва да съм малко по-интелигентен вид. Ама някой ще ги убива. Окей, учи. Уей! Вече мозъка ни. Чак, не сме толкова глупави. Вече мозъка ни става по-голям. Може да вече да имаме някой в екип. Окей, най-силните, които намерим. Може да вземем някой от нашия вид. Тук има някакво гнездо на... Вау! Те са твърде слаби. Трябва да ги убивам, трябва да станат силни. Ма не по-силно от моя вид. Давай, пей, разпей се, бате. Давай. Може да пееш, бе. Ти може да... Дует ще правиш. Ай, дует. Дует. 6 демидж. Нека да си ги направим приятели. Не иска да сме приятели. Не сме толкова добри, ама... Да не искаш пак. Не знам кой искаш. Да обиколим малко гнезда, преди да се върнем в къща. Те са малко агресивни към мен. Не мисля, че трябва. Аз се махам от тях, защото не искам да умра. Трябва да ядем. Мозъка... Кощи. Дърветите изчезват, когато се доближат до тях. Ръче. Най-сетне. Някакви ръче. Те да се лечим. Ай, слагам да се прибирам. Ще вас газа. О, те са като Пикачу. Аз питам. И без това си не... И без това си ни съседи. Ай, слагам, аз само ще пея. Айде бе, пейш ме. Да няма космически кораб. Как скача, че... Окей, тук е обладано от дявола. Те са не точно съседи. Това е моят син. Жони младши. Вау, съседите ни не обичат.
Това как е възможно? Керол Нейбър, ако имаме предвид. Пак се там не обичат. Съседа ни не обича. Женско ела. Ти си моята жена. Сега ще... Чакай, май... Аз съм женската. Нашите яйца са много зловещи. Не, аз съм женската, аз мъчия. Каква та музика? Ами, 150 точки. 100. Смахнем тези неща. Смахнем тези неща. Може да направим опашка. Главата на нашия вид. Уста. Очи. Те ме кефят. Не се почини да добре. Така. За ръце няма ли? О, ти ще слагам опашката. Сега не слагаме нищо повече. Ви. Някоя тъмна боя за моя вид. Какво се смееш като? Ете. Нещо хубаво за моя вид. Това става. Не. Това вече по-става. Какво толкова? След толкова години. Сине, ти се роди. Те съм аз, бе. А, тате! Синко, танцувай, смело! Аз мога, тате! Браво, сине, браво! Ай, сега стайвам. А не, първо ма хапи. Не, браво, хапи ма. Сега, най-важното нещо. Сега пей смело! И вече си голям сине, разбрали как ста. Пръчка! Вече съм по-интелигентен. Ооо! Как да го вържем там? Май вече мечи. Аз и Гошо. Гошо! Айде, Гошо, айде. Да вземем тази пръчка да се пажем. Айде, Гошо, стига. Нови очи. Айде, Гошо. Гошо, да вземем тази пръчка и да отиваме на тайна мисия. Айде, Гошо! Тук ги вързваме.
Окей, аз и Гошо май ще стане. Пак отиваха в космоса. Давай, Гошо. Танчи, можем го. И вече са ни малко по-добри приятели. Окей, ай, Гошо. Гошо, зад мен ли ще бе? И в този Гошо последния път умря. Беше в лятото на 89-та година. Гошо падна и умря. В това вид, бе. Сега как сме? Става, че ми се по-нагоре и по-нагоре. А би казал и те да вържим. Айде, Гошо. Гошо, бъди готов за пеене. Ще отидва голямото пеене. Дай, Гошо, давай, Гошо, давай. Дай, Гошо. Нови очи. Гошо, ай пак. Гошо, къде отиди, бе? В пак до туалетната. Гошо няма да се научи. Отива ми на мисиш, Гошо. Пак отива къде че иска. Това е като кошчето някаква Годзила или нещо супер голямо. Какво е ставало? Ей, Гошо, че ли си виновен? Пак Гошо, сигурно. Гошо, виждаш това. Това е част от... Гошо, идвай. Това да не са... махам се, ай, Гошо. Гошото ни те атакуваха. Май ми атакуваха Гошото. Те са много грозни. Това е гейзер. Вот. Те не знаят. Много искам да взема един такъв и да махна Гошо. Ето, защото е сам. Айде, Гошо. А, не. Брат му дойде. Гошо, бъди готов за пеене. Ай, Гошо, да се махаме от тях. Чакай първо да хапна. А за Гошо да не мислим, то... Той е умно дете. Може да се изхранва речно. Ходил на училище. Са тия маймуни, бе? Те не знаят, те не мислят да нападат сега. Не е за опашката. С малко Гошо мисля да се върнем. Ко мисля сега? Гошо, махам се. Това Годзила ли беше? Годзила. И някакви супер видовете, които намражат.
Хайде, Гошо, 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 бързо, бързо, бързо. Преди видя къде ни е къщата. Мина там. Ай, съм гладен. Бързо, Гошо, няма да пропускам вечерята. Малките ни приятелчета, те са несъситени. Те са обладани от дявола. Гошо, не знам за тебе, ама аз мисля тук да хапна. И тук да сейфвам играта. Защото не знам какво ще стане иначе. Гошо се прибра. Аз не съм сбъркал път. Къде е Гошо? Гошо май... ето. Гошо, бягай! И да нямаме много гнездо. Вот. Ай, Гошо. Първи с мене. Те коши съм ги виждал и преди. Малко се обърка. Какво да махам с... Къде ни е къщата? Те са от нея малките там. Ще ни ги празите, ето ни ги другите, тук не грета на них холма. Кошче. Гошо, спомняш какво съм казал? Винаги вземай кошче, защото може да цапанат супер яките крака, които всъщност не си трябва, защото имаш по-яки. Това го запомни, Гошо, защото си по-малко от мен 2 секунди. Те честно се ръчат 2 секунди по-голям си бъдеш от мен, да го кажеш на сина ми, ако умра. Къде са други шиве? Какво е станало с вида ни? Защо само аз и Гошо сме живи? А жена ми къде? Вау, тук сто магически се спалнаха. Ето го, малкият безнук. Мисля, че ги няма вече. След това малко развитие ще спрем крипа. Остава много дълъг. Айде, пораствай. Да ги махнем тези неща за малко. Спокойно бе. Не е време да плачваш. Чино е крака. Спокойно бе. Фука. Имаш нещо много на опаската си. Ще се махай там. Знам, че става много тъжно, ама... Друга. Нямаме нищо друго, ще малко криле, ама... Сега още малко да се справи още по-малко. И още малко.
Гърлото трябва да е максимално нагоре. Трябва малко да го смалим. Окей, вида ми се обърка много буквално. Да сменим малко опаската. Така малко по-назад. Така е идеално. Те вида ми е става. А не, пламене! Нима напушкай! Пламене! Ти ще бъдеш стъмнал, пламене! О, пламене! Защо ме напусна? И новите пламени се родиха. Помни от всякога. Такава една се смени гнездото. И това беше от мен. Повече гледахте. И следващия път. Чао, чао!